Здравейте, аз съм Криско, народен певец, естраден певец, детски аниматор и отскоро градски и извънградски тест пилот на GWM. След 5 години тая кола как ще е? Това ме притеснява най-много. Когато взех тази машина, казах на колегите: направете моля ви се една каска да си имам на всеки случай, защото за първи път ще карам китайски автомобил. Сега много неща се казват, много неща се говорят, викам, аз съм от Габрово, трябва да съм сигурен, че съм сейф. Каско-маско, да си има и каска, истинска. Но се оказва всъщност, че след 6 месеца каране, тя вече не ми трябва. Но това, което направиха и като един автентичен българин, да вляза в интернет и да прочита коментарите на потребителите. Това, което видях, е, че всички, които имаха такава кола от над 5 години, споменаваха, че не са правили никакви ремонти, освен смяна на масла, филтри и всички други стандартни консумативи. Как е возията по нашите прекрасни улици? Аз мисля, че от гледна точка на возията китайците много вече са усъвършенствали, защото този автомобил вози меко, в купето е тихо, така че не отстъпва по нищо на която и друга марка. Въобще преживяването е муцка. Гаранцията важи ли за цялата хибридна система? Гаранцията важи 7 години и 200 000 км пробег. Не е лошо. Реално какво получаваш повече спрямо другите SUV в този клас? Китайците копират всичко. Тук какво е различното? Различното на първо място е, че всеки модел има различни разновидности, за които трябва да си плащаш, ако искаш повече екстри, а тук имаш един модел и вътре е всичко. И освен това е доста по-висок и мога да го катеря на много места. На другите марки са ми по-тротуарни, а този ми е дори и леко планински. Ама в града реално колко харчи? Не по каталог. По каталог не мога да ти кажа колко харчи, мога да ти кажа на мен колко ми харчи и това е между 4 и 5 на 100. Освен това се изстрелва като усичка, защото е хибрид. За извънградско мога да ви кажа преди средната скорост и след средната скорост, но ще наблегнем на когато вече има средна скорост и в момента автомобила харчи средно около 9 на 100. Колко място има отзад? Детско столче плюс багаж. Една от най-големите изненади, които аз бях много впечатлен, е, че отзад е супер широко, а не дава вид за чак толкова супер широко. Вътре спокойно може да се шириш и ако дадеш седалките по-напред, си седна в една малка буксониера. Изофикс системата е задължителна като човек, който има деца. Децата дори като си дигат крачетата, не стигат седалките, което е доста изненадващо, защото все пак не е 7-местен автомобил. В багажника е възможно да разпънете малка палатка за до 3 човека легнали. Освен това може да наредите вашите бидони с кисело зеле или пък да наредите поне 4 куфара от средно големите към големи. Помещението, аз си го ползвам за едностаен. За това така говоря, защото пътувам много. Ако това беше с немска емблема, всички щяха да го хвалят. Ще и сега си го хвалят. Когато не е с немска емблема. Освен това, като човек, който преди това караше немски автомобил, ми е супер, защото скоростния лос е като немски автомобил и всичко си ми е както съм си свикнал. Така че аз нямам никакви проблеми. Немско ми е. Има ли в България H6 PHEV наличен за тест в момента? Има го, разбира се. Заповядайте в шоурума, за да го тествате. Моето лично мнение е, че този автомобил е изключително приятен. Аз съм много изненадан. Карам си го с удоволствие. Икономичен е, здрав е, комфортен е, удобен е. 10 от 10.